Знаете ли, че собствениците на бизнеси в OLX губят до 40% от сделките, защото отговарят бавно на съобщения? Представете си, че всички тези сделки вече са ваши. Pulse GPT прави това реалност. Добре дошли в новата ера на комуникация с клиентите в OLX. Запознайте се с Pulse GPT, услуга, която издига чат комуникацията на следващото ниво. Тя е създадена, за да ви спести време и да повиши ефективността на вашия бизнес. Pulse GPT е иновативна услуга, която използва изкуствен интелект, за да автоматизира отговорите на съобщенията на клиентите в платформата OLX. Благодарение на нашата услуга можете да настроите прости автоматични кореспонденти или да създадете интелигентни ботове с изкуствен интелект, които управляват взаимодействието с клиентите на съвсем ново ниво. Нека разгледаме основните характеристики на Pulse GPT. Автоматични кореспонденти. Лесно настройвайте автоматични отговори на най-често задаваните въпроси от клиентите ви. Ботове с командно меню. Създайте ботове с командно меню като Telegram, така че клиентите да могат бързо да поискат необходимата им информация. Ботове с изкуствен интелект. Нашите интелигентни ботове с изкуствен интелект общуват с клиентите на човешко ниво, като разбират контекста, историята на диалога и стила на разговор. Те отговарят естествено и професионално. Изпращане на известия. Получавайте известия по имейл или в Telegram при определени условия. Например, когато клиентът е оставил телефонен номер или адрес за доставка. Организиране на диалози. Използвайте тагове и филтри, за да организирате диалозите си и бързо да намирате необходимата информация. Поддръжка на множество акаунти. Управлявайте всички свои акаунти в OLX едновременно, като комуникирате с клиентите си чрез един интерфейс. Сега ще ви покажа колко лесно е да използвате Pulse GPT. Имам акаунт в OLX с обява, в която се продава къща. Нека да свържем бот на Pulse GPT с изкуствен интелект към тази обява. Описанието на обявата вече съдържа много полезна информация, която ботът ще използва, за да отговаря на клиентите. Първо, добавяме нов акаунт в OLX към системата Pulse GPT. След това създаваме нов бот, като въвеждаме името му, изписваме допълнителна информация за къщата, инструкции за бота и описваме ситуациите, в които ботът трябва да ни изпраща известия. Сега всичко, което трябва да направим, е да го свържем с обявата. Изберете необходимата обява и бота, който искаме да свържем. Това е всичко. Ботът е свързан. Нека да проверим работата му. Докато ботът отговаря, напишете в коментарите какви въпроси бихте му задали. Бихте ли му поверили работа в чата на OLX? Ботът работи перфектно и точно отговаря на въпросите ни за къщата. Той разбира същността на въпроса, въпреки думите, с които пишем. Той следва инструкциите и умело използва информацията от настройките и описанието на обявата. В рамките на няколко минути имаме интелигентен асистент, който ще комуникира с клиентите вместо нас и ще ни се обажда за диалог само когато клиентът напише телефонен номер или се запише за оглед. Това не само ще улесни работата ни, но и ще подобри впечатленията на клиентите от нашите услуги. Ето някои от основните ползи от използването на Pulse GPT. Спестете време. Автоматизацията ви позволява да се съсредоточите върху по-важните задачи, като оставите рутинната работа на нашата служба. Подобряване на продажбите. Денонощните, бързи и точни отговори увеличават удовлетвореността на клиентите, което стимулира продажбите. Намаляване на разходите. Намаляването на работното натоварване на персонала и оптимизирането на работните процеси намалява разходите. Нашите потребители вече са оценили ползите от Pulse GPT. Ето препоръки от някои от нашите доволни клиенти. Ако искате да увеличите продажбите, да спестите време и да намалите разходите, Pulse GPT е точно това, от което се нуждаете. Изпробвайте Pulse GPT. Побързайте, все още е безплатен днес. Абонирайте се за нашия канал, харесвайте видеята и оставяйте своите коментари. Ако имате въпроси за Pulse GPT, задавайте ги в коментарите под това видео. Благодарим ви за гледането и до скоро в следващите видеа.